В емисията ще видите. Какви са рисковете при влизането ни в еврозоната? Българи замесени в схема за трафик на органи в Истанбул. Връщат в Италия отпадъците от пристанищата в Бургас и Варна. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Хората, които панически обменят левовете си в евро, само могат да изгубят от ненужните транзакции. Няма опасност от обесценка на лева нито в чакалнята, нито след влизането ни в самата еврозона. Какви са рисковете за България, вижте от заместника ректора по научно-изследователска дейност и международно сътрудничество в Бургаски свободен университет, професор Милен Балтов. Според експерта, ние ще бъдем допуснати и в чакалнята, и след това и в еврозоната, тъй като сме изпълнили всички изисквания. Рисковете за нас се крият в устойчивата политика на нашето правителство, докато сме в чакалнята, каза професор Балтов. До тук нищо страшно, че приехме условието за Европейския банков съюз. Надявам се да не се поставят фискални условия в периода, в който сме в чакалнята, или ако се поставят, нашето правителство да бъде и достатъчно твърдо, за да не отстъпи. Защото отдавна в Европейския съюз има едно мачкане и едно опитване да ни вкарат в тяхното разбиране за фискална данъчна политика. Какво е тяхното разбиране? Ами, че трябва да има по-високи данъци, за да има повече средства в бюджета, за да има по-активна социална политика. Европа може да се опита да ни притисне да приемем техни данъчни модели, например, които не са по-добри от нашите. За мен това е грешно, защото нашия модел се е доказал с плоския данък. Много отдавна, не че няма злоупотреби, но много отдавна нормалният български бизнесмен не се тресе от това какво жонглиране да направи, че да скрие данъци. Има, както се казва, една честна сделка. Плащаме си 10% на държавния бюджет и това е сделката. На пръв поглед големите богати компании се облагат с големи данъци, но това е подвеждащо. Техните корпорации си обичат да действат по този начин. Винаги най-големите ще бъдат по-привилегировани. Един такъв модел на теория ще се налага на най-големите корпорации да плащат много данъци, но на практика те ще се изнесат някои клонове в Люксембург. Да. Бившият председател на комисията сигурно с това ще се занимава, т.е. това се занимаваше и като беше премиер на Люксембург. Българското правителство трябва да успее да не се подаде на натиски, да отстоява добрите практики, чрез които в крайна сметка България постигна макроекономическата стабилност. Според експерта, търговците няма да вдигнат цените след влизането на еврото, защото стоките ще станат непродаваеми, а работодателите не може да понижат заплатите, защото съвсем ще изгубят квалифицираната си работна ръка. Цените на българския мед са паднали драстично. В момента буркан от пчелния продукт на едро варира от 3 лева до 3 лева и 20 стотинки. Причината за крайно занижената цена е вносния мед от Китай и Украина. Търговците на едро обаче предпочитат да купуват този продукт, макар и той да е със съмнително качество. Една от нелоялните практики на големите търговци е, че изкупуват меда и го смесват с чужд, вкаран от чужбина, а след това му поставят български етикет. Така българската стока застоява, а цената и пада. Големите търговски вериги също са една от причините пчеларите да не могат да продават продукцията си. От големите вериги има голяма конкуренция, особено тая зима. Нали ви споменах, че хората сметнахме, че консумират кило и 300 кило и 400. Една от големите вериги 4 седмици поред предлагаше мед на промоция, който е на много ниски цени. Хората взимат и оттам нататък. А пък дали е мед това, което е в бурканите, това вече е пък
отделен въпрос. Друг проблем, пред който са изправени пчеларите, са отравянията с пестициди. Затова от бранша искат пръсканията с препарати да се извършват през тъмната част на денонощието, когато пчелите са прибрани в кошерите и няма опасност да се натровят цели пчелни семейства. Аз съм бил два пъти зануляван. Единия път почти фатално бях приключил с пчеларството. Пак се наложи да купувам пчели, да възстановявам стопанството си. Ние настояваме само вечер да се пръска. До 6 часа сутринта. Имат модерни трактори всичките зърнопроизводители, скъпа техника и на тях почти не им представлява проблем да пръскат през тъмната част. След 6 часа нататък до 6 сутринта. През изминалата година пчеларите са претърпели значителни загуби заради сушата. А не на последно място те поставят и въпроса с силно занижената консумация на мед като цяло. Най-голямата зала на експоцентър Флора се оказа тясна, за да побере производители от Бургас и региона, очакващи финансиране по държавни и европейски програми. Огромният интерес бе предизвикан от информационна среща на Земеделското министерство, касаеща директните плащания и преговорния процес за общата селско-стопанска политика на Евросъюза след 2020 година. Проблемите в нашия сектор са много, тъй като техниката остарява и изисква смяна, цените на суровините скачат и се принуждаваме да работим с заеми и кредити, които едва връщаме, заяви зърнопроизводителят Дефинчанев. Как продукцията се изпла... Да не кажа без пари, но... Торовете и препаратите се дигат, продукцията стои на място, цената. Държавните програми би трябвало да помагат на производителите, но моят опит показа друго, заяви още зърнопроизводителят. Тая година свършвам с една програма, която не знам какво ми дадаха, обаче ме разкатаха от проверки, от изисквания, хиляди, които въобще не се струваше това, което взех. И повече не смятам да не се занимавам с проблеми. Големите фирми, по-богатите, може да имат някаква полза, но аз специално не видях никаква полза. Значи много малък процент пое държавата, а допълнителните разходи, които държавата ми създаде, станаха много повече, отколкото тя ми даде. Развитие на проблемите в сектора си очакват и бургаските рибари. От години те се борят за законодателни промени, които да улеснят дейността им. Сред тях е, например, регистрацията на плавателните съдове, тъй като според сега действащите наредби, лодките им са записани със същия статут, като на промишлените риболовни кораби. В България има 2500 кораба и всички са промишлени рибари, а всъщност от пряко сили 20 от тях са кораби, ако можем пак да ги сложим в кавички, останалите са лодки от порядъка на 6-8 метра, които нямат място в промишления риболов. По думите на заместник министъра на земеделието, храните и горите, доктор Лозана Василева, която присъства на срещата, ведомството и ще акцентира върху програмата за морско дело и рибарство в следващия програмен период, която в Бургаско е много популярна и до този момент за сектора са договорени 40 милиона лева. Няма опасност от воден режим в Бургаско. Това заяви областният управител Вълчо Чулаков по повод опасенията, че регионът може да е заплашен от водна криза, като тази в Перник. По думите му, основните язовири с достатъчен дебит, за да снабдят с вода както населените места, така и земеделските площи. Язовир Ново Паничарево прилива. Язовир Камче очакваме да се напълне, след като започне да се топи горе снега. Има 40-50 см снежна покривка, която поради студа все още снега не се разтапя. Бургазлии вече могат да се информират за качеството на водата, която пият. В интелигентната електронна платформа Smart Бургас е добавен модул, в който на седмична база се подават данни директно от ВиК. Данните за качеството на питейната вода в Бургас се намират в секция води на смарт-платформата, където експерти от ВиК зареждат актуална информация за нивото на всички водоеми в общината. Като оператор на водопреносната система на общината имат задължение да предоставят качествена ВиК услуга на гражданите. А ние в случая бихме желали тази информация да е по-достъпна за всеки един от нас.
Въпреки че на платформата има секция за препоръки и коментари, въпросите относно качеството на водата трябва да се отправят директно към водоснабдителното дружество. Би било добре гражданите да отправят през сайта на ВиК Бургас, който също предоставя подобна информация. Но за разлика от сайта на ВиК Бургас, в платформата Smart Бургас, община Бургас предоставя една интегрирана информация, която би трябвало да даде цялостна картина за живота в града. Платформата Smart Бургас до момента включва 14 различни модули и функционалности, сред които информация за текущите ремонти в града, данни за трафика, качеството на въздуха и водата, броят на свободните паркоместа в синя зона и обществените паркинги и още много за живота в града. Приложението все още е само уеб-базирано, като от следващия месец ще може вече да се сваля от Google и App Store за операционните системи Android и iOS. Асоциацията на организациите на българските работодатели излезе с остра декларация за цената на електроенергията за бизнеса. Те настояват за оставките на ръководството на Български енергиен холдинг, на ръководството на ТЕЦ Марица Исток 2 и на ръководството на Българската независима енергийна борса. Работодателските организации дори са готови на протест. В декларацията работодателите твърдят, че от началото на годината цената на електроенергията за индустрията в България е най-висока в цяла Европа. Единствената по-висока цена е тази в Гърция, но тя е несъпоставима, тъй като включва и някои мрежови такси, освен активната енергия. Според работодателите, единствената причина е некадърното или корумпирано управление на Българския енергиен холдинг, на ръководството на ТЕЦ Марица Исток 2 и на ръководството на Българската независима енергийна борса. В декларацията си работодателите пишат още, че поредният връх на цинизма и престъпното безгрижие е бил достигнат в неделя, 9 февруари, когато цената в България беше не просто най-висока в Европа, а над 2 пъти по-висока от средната в Европа и над 40 пъти по-висока от тази в Германия. Още 74 контейнера с отпадъци, задържани на пристанище Варна-Запад, ще бъдат върнати в Италия. Това става по искане на две транспортни фирми, които ще реекспортират буклуците обратно на Апенините. Контейнерите, получени в края на миналата година с 90-дневен временен режим за съхранение на порта и не са потърсени от получателя. На пристанището във Варна ще пристигне и кораб от пристанище Бургас, плаващ под турски флаг, на който да бъдат натоварени контейнерите с италиански буклук. На 54 от тях са взети лабораторни проби и изследвания, от които е възстановено, че освен декларираните пластмасови и каучукови отпадъци, балите съдържат дрехи, стъкло и дървени материали. Според предварителните данни на апелативна прокуратура Варна, този товар не е опасен за здравето на хората. За останалите 20 контейнера все още се обработват лабораторните проби и се очакват резултатите от анализите. Вносния буклук в България – тема и на новините в Германия. Немската телевизия ZDF излъчи репортаж за изгарянето на буклуци у нас. В новинарска емисия на телевизията се съобщава за регулациите, нелегалния внос и изгарянето на отпадъци в България. Германците подхождат самокритично към проблема, като акцентират, че са водещи в генерирането на отпадъци в Европа. И именно заради значителните количества буклук, които европейските държави генерират, се търсят вратички за задграничен транспорт на отпадъци. По този начин страни с високи нива на корупция и слаб контрол стават жертва на заплетения бизнес с отпадъци. Дава се пример как България внася и изгаря нелегално буклуци от Италия. Изгарянето на отпадъци е основна практика в Европа и е част от законодателството на Европейския съюз, но българските тецове не са на необходимото ниво и не могат да гарантират безопасно изгаряне. Основно се акцентира на топлоцентралата Бобов дол и пепелта, която се рее почти непрекъснато над града. Мащабна схема за трафика на органи на черно с замесени българи беше разкрита в Истанбул. Задържани са 4 души, сред които и 55-годишна жена с българско и турско гражданство. За нея се смята, че е издирвала българи, които се нуждаят от бъбречна трансплантация. Жената е работила в частна турска клиника и е задържана в момента, в който е подготвяла фалшиви документи за поредна незаконна трансплантация. Освен нея са арестувани още 3 наши сънародници, докато се опитват да напуснат Турция и да влязат в България.
По данни на турските власти има замесена и клиника у нас, филиал на турската, където са извършвали незаконните трансплантации. Към момента властите не разкриват коя. Самите трансплантирани пък заявиха, че Турция е предпочитана дестинация за трансплантация. Годишно у нас се извършват под 50 бъбречни трансплантации, а нуждаещите се от нов бъбрек са над 1000. От днес, 11 февруари, Министерството на здравеопазването открива информационна телефонна линия, на която граждани и организации могат да задават своите въпроси относно епидемията с коронавирус. На изписания на екрана телефонен номер от понеделник до петък в рамките на работното време от 8 часа и 30 минути до 17 часа информация можете да получите от лекар-епидемиолог. Причина да бъде открита телефонната линия са зачестилите запитвания на граждани и организации относно новия коронавирус. Симптоми, диагностика, превенция, работа с стоки, пристигащи от Китай, пътувания от и за държави, в които има регистрирани случаи на коронавирус. Бургазлии и Стелка решения ще получават безвъзмездна помощ при намиране на работа. Повече за новата инициатива можете да гледате в предаването на Фокус веднага след края на емисията новини. Главният прокурор на Република България награди служители от окръжна прокуратура Бургас за проявен висок професионализъм и образцово изпълнение на служебните си задължения. Наградите са за счетоводителите в прокуратурата Елка Борисова и Лиляна Брънкова. Те получават отличие служебна благодарност, което е признание за проявен висок професионализъм и образцово изпълнение на служебните им задължения. Наградите са присъдени по предложение на господин Георги Чинев, административен ръководител на окръжна прокуратура Бургас, който връчи почетните грамоти. Той поздрави наградените и им пожела здраве, а те изказаха благодарност за оказаната им чест. Днес е Европейският ден на спешния телефон 112. Горещата телефонна линия беше въведена у нас през 2008 година и е приела милиони обаждания за това време. От миналата година спешният телефон стана достъпен и за хората с слухови и говорни увреждания, а от националната система отчитат спад на фалшивите сигнали. Филмът за връщане 2 ще се снима в Бургас. Той е единият от четирите игрални филма, които кандидатстваха за финансиране в общината. По Бургаското крайбрежие ще бъдат снимани и два сериала. Комисията по култура в общината разглежда предложенията. Критериите са доколко проектите рекламират и представят предимствата на Бургас и местните курорти. Филма за връщане 2 представиха пред Комисията по култура в община Бургас продуцентите на проекта Башар Рахал и Ники Илиев. Режисьорът Ники Илиев гарантира над 2 милиона и половина зрители на филма. Имах случаи с предишния филм «Живи легенди», пускахме го в Нью-Йорк, идват хора и ни казват, ние нямахме желание да се връщаме в България, но след като гледахме този филм вече ни се промени мнението, така че това ни е целта по някакъв начин, освен да забавляваме хората, да ги вдъхновяваме и да гледат по друг начин на България. Така че всички филми, които правим, България е представена по не идеалистично красив, но определено красив и вдъхновяващ начин, и това ни е целта и се завръща на две. Действието се мести от Пловдив директно към Бургас. Съответно, искаме около 40% или 50% да бъде в Пловдив и останалите 50% да се случват в Бургас и около Бургас. Като, разбира се, много от сюжетната линия се случва на морето, защото смятам, че след Оркестър без име не е имало друг позитивен филм за морето, който да те кара да се прииска да отиш на море. Филмът за връщане 2 трябва да излезе точно на 14 февруари до година. Вече ви представихме проекта на актьора Михаил Билалов и режисьора Виктор Божинов «Голата истина» за група «Жигули». Музикална, сантиментална комедия, която също започва снимки по Южното крайбрежие в Бургас тази пролет. Авторите на всички проекти са готови да работят отблизо с екипи на общината и да снимат по най-атрактивните места на Бургас и района. Ще бъдат съфинансирани обаче най-много 3 от представените общо 6 проекта, като общината отпуска 100 000 лева, съобщи директор на комисията Веселин Пренеров. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.